свинско филе с бял винен сос. За първото ни основно ястие ще използваме свинско бонфиле. Оформяме две хубави, еднакво големи филета, като отстраняваме част от краищата им. Овкусяваме със сол и черен пипер и ги запечатваме в загрята мазнина. Изчакваме да добият красива златиста коричка и прибавяме масло за по-богат аромат. Подготвяме си лист алуминиево фолио, върху което поставяме филетата. Намазваме ги обилно с масло и ги оставяме да се задушат. Нарязваме лук и го задушаваме с малко мазнина и краве масло. Разбъркваме добре и добавяме ситно нарязан бекон. Прибавяме един сварен картоф, нарязан на купчета, една скилитка чесън, черен пипер и сол на вкус. Уплътняваме със сметана и поръсваме със ситно нарязан копър. Гарнитурата сервираме на малки купчинки в чиния и поставяме нарязаните филенца, които заливаме с бял винен сос. Аранжираме сивици морков, салатки и черен пипер.